Уважаеми дами и господа, фанал съм компютрите, които са крали от Томсън, Алекс и Антони. Аз съм шефа обаче. Така съм го конструирал, че накрая мозъка ми прехвана всичките крадци. През последните години това ми беше усилието да разбера. Ви пак ли крадете от един и същи пентаграмно спрямо нощчето с шиповете отясно? Ами, много се извинявам за тези данни, че ви в мозъка това нещо. Не знам какво ви коства доктора с плащането, с възстановяването на мозъка, но ще ви струва скъпо спрямо технологията. И ако не се вземете в ръце, ми проблем, че сте откраднали Алекс, Томсън и Антони. Колкото повече го правите това нещо, защото сте го гепали от системата, то и тримата въхванах. Аз въхванах. И да заличите следите, знам как се заличават следите вече. Така че по-хубо забрете Алекс, Томсън и Антони, защото в такива времена с такъв тип кражби като за лудницата, пентаграмно, много се извинявам ви да крадете от хората по този долен начин, от учебник, от учебници, нямате капка срам. После да го отречете това нещо. Аз не знам как ще погледнете в новогодишната нощ и следващата година, и до година и по-нататък вашите деца. Или бъдещите ви деца. Нищо лично, но е доказвано това, което съм казал, защото съм прехванал технологиите, които са измислени и докарва до бедност, до мозъчни травми на човека на мозъка. Не всеки. Предупреждавах многократно, полакомяха се от нулеви пари.